Парламентарната група на ДПС се очаква днес да се събере, за да вземе решение кой да получи втория мандат за съставане на правителство. В срещата няма да участват изключените депутати Рамадан Аталай, Джейхан Ибрямов и Русел Айфат. При получаване на мандата ще стане ясно и коя е номинацията на партията за кандидат-премиер. Ще бъдат изпратени писма до останалите парламентарно представени партии с искане за подкрепа, за да бъде реализиран проучвателния мандат. Още за събитията в ДПС в репортажа на Добромир Николов. Заседанието на председателския съвет, на което обаче Джевдет Чакъров не дойде, продължи над 3 часа. Нямаше ги и останалите от партията, които бяха на среща с почетния председател Ахмед Доган. След съвета Делян Пеевски отново заговори за Дерибей в партията. Оказва натиск, но и направи призив за обединение. От моя страна тема няма. Аз съм готов да сме заедно и искам да сме заедно и ДПС да върви обединено напред, а не както се опитват в момента по медиите да го имат, че има две ДПС-та на Пеевски и Доган, на Доган и Пеевски. Това не трябва да се случва. Въпреки заплахата от разцепление, Делян Пеевски обясни, че не е говорил с почетния председател Ахмед Доган през последните дни. Очаквал той да го потърси. Не съм разговарял с него. Така, вижте, от моя страна всичко е направено да бъдем заедно. От тук нататъка той е на ход. Аз съм готов да се срещнеме, колегите също са готови да се срещнат с него. Ние трябва да сме едно и да не си цепиме партията. В позиция до медиите дългогодишният депутат Хасан Адемов посочва, че има проблем в механизма за решения на партията. Доминирали индивидуалните решения и силовият подход. А според Пеевски, вратата е отворена за всички. Чакъров също е звънял на колегите да ги кара да не идват на сбирката. Което не му прави чест. Аз му се обадих за тази сбирка. Поканени са всички на тази сбирка, нали искаха колективните органи да работят. Ето работят. Част от областните председатели на ДПС заявиха, че им е оказван натиск именно от Джевдет Чакъров. Какъв натиск е оказван срещу вас и кой е като име? Чакъров с нощи в 11:30 ми звънял, та сутрин 8:05 ми звъня, каза да не идвам на събирането. Вика, няма да ходиш, не знам защо, сега ще направим жалба срещу него. Имаше обаждане, имаше натиск, но аз представлявам областния съвет, има решение и нормално да застана за това решение и за това съм тук. От много места. Кажете някой по име едно. Значи ще има жалби, които ще бъдат подавени. Потърсихме Джевдет Чакъров за коментар, но той не втигна телефона си. А днешната среща завърши с надежда да няма разделение. Това никога няма да си го простиме и двамата с доктор Доган, ако партията се разсепи по уста Доган-Пеевски. Това е абсурдно и ние двамата носим отговорност това да не се случи. Утре предстои заседание на парламентарната група, за да се решава как да се действа с втория мандат. Вариант е да се сундира мнението на останалите партии, дали биха го подкрепили. Но Делян Пеевски няма да е номинацията на движението за премиер, беше категоричен самият той. За новините на Нова, Добромир Николов. И само допълвам още нещо по сюжета ДПС. Излезе едно писмо вчера след обед до посланиците с обвинение от Пеевски към Доган. Въпросът е истинско ли е или фалшиво това писмо, защото тя сагата се разрази още повече. Твърди се, че то е пратено от централата на ДПС до посолствата на страните от Европейския съюз и НАТО у нас. Същевременно обаче Станислав Анастасов, заместник-председателят на ДПС, обяви, че мейлът не е истински, това било хибридна атака. Спирам до тук. Предполагам, че ще имаме още реакции чисто политически. Ще го обсъждаме сега това и с моите гости. Преди това още малко информация. Преди да стане ясна съдбата на втория мандат за съставяне на правителство, започна обсъждането на вариантите за третия. Вчера с нощи Националния съвет на Да, България излезе с позиция, с която предлага сформиране на широко програмно мнозинство в общо управление с Продължаваме промяната, като условие за него би могъл да послужи пакет от антикорупционни реформи, като най-неотложни задачи от Да, България посочват елиминиране на модела Пеевски, завършване на съдебната реформа и стабилизиране на парламентарната република. Ако предложението им бъде прието от Продължаваме промяната, двете формации следва да подпишат обща декларация и да работят за номинирането на мнозинство на база на това да се излъчи кабинет с ограничен мандат между 9 и 12 месеца, казват още от Да, България. И това ще обсъдим сега. Заедно с политолога Теодор Славев от Български институт за правна инициатива и политологът Христо Панчуков. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Така, на маста нахвърлях няколко теми. Аз ви предлагам да започнем с Движението за права и свободи. Докъде ще стигне тази сага и всъщност, ако трябва да правим равносметката, знаем ли конкретно какво се случва в момента? Защото сякаш всеки прави анализ и своя прочит. Дори стигнахме до въпроса контролиран ли е този взрив или не е контролиран. Все още има съмнение сякаш. На този фон имаме едно писмо, за чиято автентичност и истинност се чудим.
Господин Славев, заповядайте. Положението в ДПС би ме обичам те, защото от няколко дни тъкат клетви във вярност, обяснения в любов. В същото време удари по кокълчетата мръсни номерца, като включително с това писмо, което независимо дали е вярно или не, подобна позивна даде Пеевски още в деня, когато се гласува правителство. Той излезе и каза, 30 човека са евроатлантици и няма да позволим на останалите да дадат държавата на Путин. И възникна въпроса, който представители на ДПС задават. Останалите 14 какви са? Про-Путин ли са? Ей, това не мисля, че бъде простено, господин Пеевски, защото ДПС черпи, тя може и да е фасадна, но все пак евроатлантически капитал от много отпреди господин Пеевски да стане първи евроатлантик в държавата. Така че очевидно има спор, очевидно има конфликт. На този етап той се решава през структурите. Тече борба за овладяване на структурите, защото като всяка партия, тя си има устав, има си апаратни хватки, но в момента, в който така се тръгна от общински, от областни нива и накрая стигне до националните органи, всъщност те ще вземат решението. И затова това говорене за колективно начало и колективно начало. И в момента това тече. Едни структури се кълнат във вярност на Пеевски, други на Доган. В тази борба, според мен, обаче Доган ще победи специално за структурите. Очакваме да видим и днес решението на парламентарната група на ДПС. Как ви звучи, господин Панчугов, цялото това обяснение за появата на това писмо? Не знам дали да правя кавички или не. Станислав Анастасов написа и своя позиция, между другото, във Фейсбук, че това било активно мероприятие. Пример в класическия стил на активно мероприятие на ДС. Нямам никакво съмнение, че този опит за нагла манипулация е в отговор на призива на областните председатели на ДПС за един и цяло ДПС под ръководството на тандема Доган Пеевски, което не се харесва на някой Дерибе и Мераклии. Е, тандем очевидно няма. Тоест, така или иначе, това обяснение започва криво още от самото начало. Освен това, дали е активно мероприятие и на кого точно, също е отворен въпрос. Ние сме виждали медиите на господин Пеевски да провеждат няколко пъти такива и доста видими активни мероприятия. В този смисъл едва ли това е чужд похват за битката, която се наблюдава. Но да, аз не мисля, че... за да чуем за такъв подобен конфликт и за да започнат призивите за обединение, очевидно вече нещата са многопластови. Тоест има обективно разделение вътре в структурите на ДПС. Какво е породило тази война, вече няма значение. Аз съм далеч от това да приема обяснението, че всъщност има разделение по уста проруско и евроатлантическо, евроатлантическо ориентация. Това е етикет, който господин Пеевски се опитва да си залепи от няколко месеца насам, доколко успешно е друга тема, но етикет, който ДПС носи доста стабилно през годините. В този смисъл много се съмнявам, че изведнъж нещо се е променило. Тоест, изведнъж сме започнали да наблюдаваме някакво друго ДПС и господин Пеевски сега ще го връща към правата вяра. В този смисъл конфликтът е многопластов, той тепърва ще се развива, така или иначе ще има и последици далеч отвъд това решение на парламентарната група днес или предстоящите такива. Какво ще се случи с партията е сериозен въпрос. Тъй като не само тя е свързана с така, обективния баланс, който ДПС държи в българската политика от известно време, т.е. фактор, който те се оказват заради стабилността на подкрепата за тях, но най-вече именно заради тази подкрепа. Т.е. тук говорим за компактно етническо малцинство, което до този момент не намираше друго представителство в България и по тази причина започна да се държи като корпорация. Какво точно ще се случи, ако тази корпорация изчезне, е отворен въпрос, на който всъщност, особено на фона на други промени в българското общество, ние трябва да започнем да търсим отговор, възможно най-скоро. Господин Славев, да продължим онзи прочит, който е свързан с евроатлантизма и руските интереси. Има ли геополитически идеологически сблъсък между Доган и Пеевски, имам предвид? Намираме ли нещо такова? Пеевски се опитва да направи такъв разказ, но според мен са много по-дълбоки процесите. Има геополитическо влияние, разбира се, то не е само в ДПС. Всички големи сили се опитват да осъществяват така нареченото индуцирано влияние, т.е. да влияят включително и в политическите партии. Друг е въпросът колко нашите са устойчиви. Въобще, според мен не са. Ето и вчера имаше задържане на
обвинен от ДАНС в издаване на държавна тайна в Пловдив на движение Русофили. Той се оказва пък, че имал офис в централата на БСП в Пловдив. Интересно е въпросът дали и Турция какво прави. Тя също е такъв фактор геополитически, който така има дълги традиции, включително и в процесите на, в ДПС. Има я тази линия, но тя според мен не е водещата за този скандал. Според мен и така формирането на ДПС като партията, която винаги е била до каналите, порциите на властта, потоците с пари и не се срамува от това, просто защото тя разчита на един твърд електорат и с това става удобно и за други играчи в политическата система. Т.е. там техните електорати се колебаят, когато има обвинения за корупция. При ДПС не е така. Напротив, дори в някакъв смисъл това заздравява партията. Най-вероятно става въпрос за пари. Така да го кажем. За мен това е в основата на този конфликт. Пари и влияние, което може да се върне отново в пари. Сега, тук гледам към господин Панчугов и се хващам за пък неговите думи за корпорацията, че ДПС се превръща в една корпорация. Доган имаше една такава позиция, малко преди всъщност Пеевски да стане председател на ДПС, заедно с Джевдет Чакъров. Чудя се, дали пък не можем да търсим, без да искам да правя интриги, както каза господин Славев, да търсим някакъв контролиран взрив. Нещо, което Доган проверява и е знаел, че едни хора там, толкова години в ДПС, наистина са на ръба да превърнат движението в корпорация, както той самия го написа. След това определи Пеевски като феномен и той стана председател. Дали нещо не се разиграва на сцената, а всъщност зад кулисите да е добре премислено, въпреки скандала? Някакво прочистване на... Не знам. Чудя се, защото и такава теза чух в последните дни. Много обичам да приписваме на българските политици свойства, които те нямат. Като, например, такъв дългосрочно планиране. Особено около метични фигури. Нали? Това е една от причините да се опитваме да поддържаме някаква харизма около някакви фигури в българската политика. Опасявам се, че често това не е обяснението. Също така не мисля, че този контролиран взрив всъщност може да бъде овладян, ако приемем, че това е хипотеза. Да. Тоест, ние все пак бихме могли, ако има такава хипотеза и това в теорията на преговорите и преодоляването на конфликтите съществува като опция, да превърнете нещо в конфликт, за да може той да бъде отигран, би трябвало да можем да си представим какъв позитивният завършек на този сблъсък. А позитивен завършек към този момент не изглежда да има. Тоест, ужесточеността, с която всъщност се руши имиджа на ДПС в момента, особено от господин Пеевски, който се оказва от другата страна на това уравнение, едва ли би могъл да остави партията в по-добра кондиция, отколкото я завари. Без значение как ще приключи този сблъсък, т.е. без значение дали ще видим господин Доган, който ще спечели влиянието си в ДПС, или Пеевски, който ще спечели тази битка, ДПС няма позитивен изход. Или поне не такъв, който да го върне в позицията, в която ДПС беше преди това. От тази гледна точка, ако имало такъв план, и това всъщност е някакъв контролиран сценарий, то е изключително зле направен сценарий. Господин Слава, вие какво мислите? Вчера, между другото, политическият дисидент Петър Бояджиев включихме в предаването и той заяви, че това е интрига, в която е вкаран без изобщо да подозира Ахмед Доган. Политически самия Доган е вкаран в... Какво значи това? Така го представяме. Това във Франция. Човека от дълги години следи ситуацията в ДПС, може би повече от 20 години. Тази фигура би означавала нещо в режим, който ограничава по някакъв начин свободата на словото, понеже България не е такъв. Може би има по-дълбоки... Някога е бил такъв. Аха. И това е професия вече. Не е професия, господин Панчугов. Не, извинявам се, просто хванахте ме неподготвен за стадата. Влизаме в друг разговор с господин Панчугов. Сега, синовно-бащините отношения в литературата и в митовете понякога стали много кървави. И аз гледах вчера предаването, какво да кажа? Ако господин Доган, който, да, мълчи, очевидно, вече над седмица, е решил да пусне Певски под автобуса, то това ще се случи. А каква ще е съдбата на господин Певски от тук натам вече, включително и на ДПС, защото след този скандал
те ще имат електорални щети, репутационни щети, структурите, нали... Две ДПС дали ще имаме наистина, ако не се разреши? Не, няма. Той има едно ДПС и той е на Доган. Значи, сега... Господин Певски беше като изпълнителен директор в тази корпорация, който може да бъде сменен в момента, в който това се реши. Въпросът е какво ще прави господин Певски под слънцето, ако не е в ДПС, защото... друга партия, която или политическа организация, така да го прегърне, няма да се намери. То това ще е край на неговата политическа кариера, която новото начало и новия старт започна буквално преди 6 месеца и като гледам, тръгва да залязва. Без да го подценявам, разбира се. Ние в България за 4 години, защото нали, днеска е деня, в който почнаха протести срещу кабинета Борисов в 2020 година, ние за 4 години в България преживяхме 40 години в политиката, в обществото, какво ли не се случи. Това е много интересно, между другото. Аз не бях обърнал внимание на датата. 20-та година, 9 юли, 4 години по-късно. Да. Много интересна равносметка и много интересна ситуация, вижте, в която се намираме. Имахме уволнен главен прокурор, което никой не е предполагал, че целият ни преход може да се случи. И то бързичко се случи изведнъж, буквално, като решиха да му поискат оставката от ГЕРБ. Буквално за няколко дни. Промени в конституцията. Общо взето развихме се, появиха се партии, изчезнаха, нови идват. Много е динамично, така че не мога със сигурност да дам прогноза. Просто това тя, политологията, нали, е перспективна наука, т.е. ние трябва да... Нашата задача е да кажем какво би било най-добре за обществото. Най-добре за обществото е да има някаква форма на редовно правителство. Но не знам дали ще има разум за това. Ами много са ниски шансовете, защото то единствената възможност това да стане в 50-то народно събрание да се кооптира ГЕРБ. ГЕРБ да влязат по някаква форма в управление, като носеща партия, вече дали зависи каква коалиционна форма ще се измисли. Но ГЕРБ не искат, Борисов не иска да влиза в управление. Най-малко, защото той в момента управлява през Главчев, за което индикации има много. Като така Главчев гледам, че прави услуги и на Певски, назначенията на областни управители. За мен това пак е индикация, че те се готвеха за избори за всеки случай. Така че по-скоро не виждам да има, но нека партиите поне да използват това народно събрание, да започнат да си говорят една между друга, защото то е видно, че нито една няма да има мнозинство да направи сама. Дори вече и две не стигат, т.е. тук ние влизаме в формат минимум 3. И да започнат търсят пресечните точки между себе си. Сега гледам, че от Демократична България се излезе с предложение, което представлява някакъв вариант за това как да се проведе от тук нататък формулите, което за мен обаче е заявка, че те искат третия мандат да се даде на Продължаваме промяната. Добре, дайте да влезем в конкретиката пък на това предложение, на тази идея. Аз честно си признавам, не виждам как може това да се случи без участието, например, на ГЕРБ СДС. Какво ще е мнозинството? Не може да се случи. И това е очевидно. Простата математика. Не говорим за политически... математика, така е, логиката е вече важна. Тоест, ние имаме... за разлика от предишния парламент, в който някакси Борисов беше примерен, защото не знаеше какво ще се случва от тук нататък, и имаха изравнени сили с Продължаваме промяната и Демократична България, когато отстъпи и даде на втория мандат, и така, за да даде основание на Продължаваме промяната и Демократична България да могат да им направят разказ, който да обясни защо влизат в управлението. Този път това не е ситуацията. Значи имаме очевидна тенденция на спад на доверието в Продължаваме промяната и Демократична България. Имаме такава и в ГЕРБ, в много по-малък мащаб. Но според мен калкулацията, която в момента се прави, че на следващите избори на фона на общия разпад, невъзможността да се направи правителство, конфликта в ДПС и какво ли не е друго, а ГЕРБ планира да си приберат едни гласове обратно. И тази калкулация не може да бъде изчупена. Тоест, без значение дали тя е реална или не. Тоест, дали ние можем да предвидим това, е без отношение към решението, което те са взели. В този смисъл аз не очаквам да видим ГЕРБ в какъвто и да е разговор от тук нататък за сформиране на правителство. Което прави заявената така цел на продължение, да, на Продължаваме промяната и Демократична България и като насока на следващото управление и като възможност да събере стабилна подкрепа. Доста неустойчива най-малко, но да не говорим в странна комбинация. Ние сме виждали Продължаваме промяната да влиза и преди това в странни коалиционни формули. Те не свършиха също никак добре. Те само с Възраждане не са управлявали. Само да, но крайно може би време да пробват да видим всички възможности на този свят. Както каза Костадинов, да го цитирам, време е да се отдалечат от политическото си късогледство или нещо от този род, да го притъпят.
Също така аз не вярвам Възраждане да влязат в подобна схема. Това, което носи подкрепа за подобен тип формация, винаги е способността да стоят отстрани и да бъдат крислива опозиция. Тоест, ако може да не се докосват до властта пряко, което да изчерпи техния антисистемен потенциал, би било най-добрата стратегия за тях. Като наблюдавам, че това се превърна в опорка на ГЕРБ, подозирам, че нито една от двете формации няма да се осмелят дори да си срещат. Сега е удобен момент, между другото. Продължаваме промяната и Демократична България да се опитат да вкарат модела Певски в някакви рамки. Тоест, освен да ми говорят за господин Певски и за това как трябва да се спре този модел, някакси да му дадат основите. Това е модела Певски, това е модела Певски, това е модела Певски и ние искаме да направим тия реформи, които да променят модела Певски. Защото освен преди това искаха да променят модела ГЕРБ. Ние успяхме да го назовем само благодарение на една година протести, не заради тях. Поради това в момента ГЕРБ са обратно в политиката, като си говорим за годишнини. Точно преди на 2020 година, с началото на тези протести, аз направих прогноза, че господин Борисов няма как да се върне вече в българската политика. Тогава изглеждаше абсолютно... Това е една от малкото грешки, които съм допускал и си я признавам, ето откровенно. Сега ГЕРБ са парламентарна група, ДПС са втората по численост. Така че освен клишетата и празните фрази, много бих искал наистина да използваме тези разговори, които предстоят, за назоваване на алтернативата на това, което се случва в момента и за създаването на смислен ясен план за изход от тази ситуация. Следващия избор няма да са разклателни за тях. Изчистването на модела Певски, модела Борисов или това, което е корупция по високите етажи на властта, до някъде се прави от парламента. В основната част се прави от независима съдебна власт, която ние нямаме. И усилията трябва да са в посока да имаме независима съдебна власт. Иначе, предложението за декларация на Демократична България, ние ще гледаме и други такива, са инструменти, парламентарни похвати на вече предизборната кампания, защото те от тук нататък ще кажат, ето ние предложихме антикорупционните мерки. Поехме отговорност. Поехме отговорност, кой гласува, кой не. Борисов ще започне да обяснява в неговия си стил, че той казал без първия мандат, нали, извън първия мандат не става. Ще гледаме такава игра, ще е интересно, но за мен това вече са похвати на предизборната кампания. Според мен партиите в момента се мобилизират за избори. Вече зависи кога ще са, каква ще е ролята и на Румен Радев в завършването на третия мандат. Това, между другото, ще е много интересно, защото той ще покаже какъв знак дава. БСП, те е невъзможно да реализират нищо, защото и при тях има политическа вътрешна стабилност и са само 18 човека, но те искат третия мандат. Докато продължаваме промяната до към оня момент, казваше, не отиваме със сигурност на избори. Тоест, през този си подход той ще покаже на къде отива, но има такъв народ, не мисля, че го даде. Защото те се обявиха... Те също много искат. Много го искат, само че не знам дали беше пренатягане, но по време на среща с Радев те се обявиха за президентска република. И сега, ако Радев им го връчи, малко означава, нали, подготвите ви президентска република, което не мисля, че самия Радев иска, между другото. И той казва, че, нали, не му е това, да, мечтата. И идеята и вижданията, макар че той им беше писал проект за конституция, който никой не видя, не разбра. Нямаме информация какво представлява. Точно казва господин Радев, да, трябва да се приема с доста сериозно съмнение. Добре, на финала само така и така захванахме темата с президента Радев. Там очаквате ли да излезе политическия субект на терена от Дондуков 2, да скочи Радев на активния политически терен? Много го обсъждаме това, много го говорим. Да ви кажа честно, мен вече ми е омръзна даже тази тема, но... И представете си колко е зажедняло българското общество за алтернативно представителство, че да постоянно да дъвчим единственото, което изглежда като да е на терен в момента. Не мисля, че президент Радев сега би излязъл по две причини. Първо, няма време подобен политически субект да бъде наложен до следващите избори по начин, който все пак да му дава някакви реални шансове за получаване на мандат и сформиране на правителство. Второ, това за да се случи е необходимо самия господин Радев да оглави един такъв проект. Всякакви други проксита, сложени начало на някаква формация, няма да свършат същата работа. И аз много дълбоко се съмнявам, че президента би зарязал президентстването си, за да го видим в тази несигурна ситуация начало на политически проект. Той не е спирал да полети инженерства Радев, Стефан Янев, продължаваме промяната, БСП вътре неговата намеса. И през тия 4 години, откакто е политическата криза, през половината време той управлява изпълнителната власт, той управлява еднолично. Към оня момент нямаше промени в Конституцията на Народно събрание, се разпускаше. Едни дълги служебни кабинети имахме, много силови, с ключови промени, договори за 10-15 години. Така че не е спирал.
очевидни са неговите амбиции за, за истинската власт, която е изпълнителната власт, а вече формата по която и момента по която той ще направи, зависи от него. Нали, последното му изречение беше, че в един момент, като ме искате, ще дойда. Въпрос е дали това ще е в края на мандата ни, както казахме, за 4 години, за 4 години, 40 години едва ли не живяхме тук. Така че бързо се променят нещата. И друго много важно нещо. Институционалната позиция пази и дава един бонус за рейтинга и авторитета. В момента, в който излезеш на политическото поле, което е много кално за борбата, автоматично спада, примера беше Майя Манолова, която беше с свръхрейтинг като омбудсман. Напуснала сградата. Напусна сградата и вече по съвсем различен начин стоят нещата. И друг президент, който също е пробвал политически проекти в подобна ситуация. Абсолютно също, така. Да. Фактите са такива, наистина. Благодаря ви много, господа, за, за този анализ и за това гостуване. Ще поживеем и ще видим на къде сме тръгнали. На мен ми мирише много на избори, но знае ли човек, то вече нищо не е сигурно в българската политика. Уважаеми зрители, реклама, сега и продължаваме напред с останалите ни теми. Предстои един много рязък завой на темите, така че останете с нас.